Здравейте! Тази седмица ще ви покажа как контурирам лицето си с кремообразни продукти. Така че ако ви е интересно да видите кои са техниките, които прилагам и какви са продуктите, които използвам, продължавайте да гледате. Първият продукт, който използвам, е палитрата на L'Oreal Infallible Sculpt, която съдържа две кремообразни пудри в светъл и тъмен цвят. Първото нещо, което ще направя, е да нанеса тъмния цвят от палитрата. Започвам да нанасям в зоната под скулата, там където лицето има своята естествена сянка. При някои е по-силно изразена, при някои не толкова силно, но идеята е чрез това потъмняване да направим лицето по-слабо, а скулата по-подчертана. Следващото място, на което нанасям, е челото в зоната при косата. Това нещо, освен че придава повече цвят на лицето, има и оптически намаляващ ефект. Никога не пропускам да контурирам носа си. Това, което правя, е да нанеса кафявото от двете страни по продължението му и задължително в зоната при ноздрите, тъй като това нещо го прави да изглежда по-повдигнат и чип. Обикновено нанасям кафявото и по долната устна, като това нещо й придава повече обем. Върху зоните, които искам да изсветля, ще нанеса Instant Anti-Age коректорът на Maybelline, като първата зона, разбира се, е под очите. Нанасям го на по-голямо пространство, така че да обхвана и зоната при скулите. Между другото, това е най-добрият коректор, който съм ползвала от марката. Има страхотна текстура, покривност, много лесно се разнася. Общо взето не мога да кажа нищо лошо за него, освен че вече не е откриваем в България, вероятно не се внася и това е много жалко. За да се задържат максимално дълго време всичките продукти, които сме нанесли върху лицето, прилагам техниката с фиксиращия спрей. В случая аз ще блендна всичките продукти с ето този Beauty Blender. Общо взето това, което правя, е да впръскам Fix Plus или някакъв друг фиксиращ спрей върху гъбката и да почна да разнасям. Това, което правя аз, е да разделя гъбката си на две половини, като за светлия цвят използвам едната, а за тъмния цвят използвам другата. Помага ми страшно много, защото по този начин избягвам появата на някакви излишни петна. Страшно много ми харесват този тип гъбки, защото самата им текстура е направена така, че да поема, ако има излишно количество от продукта, и крайният резултат обикновено е идеално разнесен продукт с максимално естествен завършек. Както ви казах, обръщам Beauty Blender и започвам с разнасянето на тъмния цвят. Не мога да ви опиша колко много ми хареса пудрата на L'Oreal още от първия момент, в който я изпробвах. Само единствено гледайки видеото, предполагам забелязвате колко лесно се блендва. Уникална е като консистенция, усеща се много леко върху лицето, а крайният ефект е повече от естествен. За да направя максимално убедителна корекцията на носа, нанасям от коректора от двете страни върху стените на носа. По този начин скривам естествената сянка, която той изпуска, и подчертавам изкуствената, която съм направила преди това с тъмния цвят. Изключително важна стъпка, която не трябва да пропускате, когато контурирате лицето си с кремообразни продукти, е да ги запечатите с някакъв пръхообразен продукт. Аз ще използвам обичайното, палитрата ми от Kat Von D Shade and Light, като ще нанеса съответно смесица от светлите тонове в зоната под очите и смесица от първите два тъмни цвята от палитрата в зоните, които съм потъмнила. Старая се да запечатвам без да потъмнявам, тъй като страшно много ми харесва ефекта от самия цвят на пудрата. За ще използвам Mineralized Blush в цвят Ray Beam от MAC, който е жесток розово-прасковен цвят и седи супер естествено. И последното нещо, което ще направя, е да нанеса и малко хайлайтер.
Този, който ще използвам е златисто розовеникъв, хамелеонов бих казала. Взимам известно количество от него и го нанасям в ето тази зона, като издърпвам по посока към косата. Тъй като този хайлайтер има по-розовеникъв, отколкото златист оттенък, за върха на носа и над горната устна избрах да сложа Candlelight от Too Faced, като от него ще използвам само златистия нюанс. Ще го нанеса по продължение на носа и върху върхът му, след което и върху горната устна, тъй като това придава повече обем. И така, готова съм. Това е крайният резултат. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за повече такива видеа.